И здравейте, това е най-страшното куче на света. Какво правиш, ма? И здравейте, това е най-страшното куче на света. Ох, и ето я зверократителката Тони Пенелова, която може да отиде без един пръст. Здравейте на всички! Стой тук, седни! Може и да легнеш. Ела тук. Сара ще хапе много. Седни! Добро, момиче. Легни! Легни! Легни, ма, легни! Легни. Добре, искаш да се разправяме по трудния начин? Дай ми го. Пляскане по дъпето! Искаш да потанцуваме ли? Добре. Тони! Тони! Чакай, чакай. Тони, това е най-страшното куче. И трябва да плеснеш отгоре. Оли! Мали! Рисавам задника! И аз присъединявам. Не, мен ще му хапе това чудовище. Давай, давай. Тони, мисля, че ти ще умреш. Тони! Тони! Мисля, че ти ще умреш. Тони! Тони, не!